Ето вижте котето как пупе. Две очи разплакани, две сълзи горещи, могат ли да разтопят ледено сърце? Две очи разплакани, две сълзи горещи, могат ли да разтопят ледено сърце? Виж какво вика, котето се омъжи. Едно момче пише тук, котето се омъжи, лудия. Кой? Някакъв, който се пише лудия. Метни му. А? Метни му. Еми, то се предполага, щом има жена тук.